На 20 минути от центъра на София с пълна документация разгръщате живота си етаж по етаж. От гаражите до панорамните гледки на покривната тераса. Започнете вашата нова история. Домът не е просто място, на което се прибираш, за да спиш. То е сцената, която те извисява. От удобството долу до тишината горе. Здравейте! Аз съм Ивелин Динев, основател на Кастори. Мястото, където всяка сделка започва с история. Днес се намираме в Банкя. На 20 минути от центъра на столицата, там където ежедневието е спокойствие. Тук сте само на 3 минути от голям супермаркет. Локация, в която комуникативността и спокойствието не си противоречат. Започваме от мястото, където удобството се усеща първо, а именно двоен гараж с топла връзка към къщата. Практично решение за ежедневието без компромис със спокойствието. На този етаж са разположени още 2 сервизни помещения, коридор и спалня за гости, отделена, тиха, функционална и с излъз към южния двор. Дворът е компактен и изключително функционален, което го прави и лесен за поддръжка. Тук ще откриете и отделна кухня за по-голямо домакинство. Тази къща не се разкрива наведнъж. Тя се разгръща постепенно, етаж по етаж, усещане по усещане. Още от входа тази къща показва характера си. Извито стълбище с естествен камък, плавен преход между етажите и усещане за простор още от първата крачка. Основният етаж на къщата – 75 квадратни метра, хол, кухня и трапезария в едно. Пространство, създадено за семейен живот. Тук светлината влиза свободно, а обемът дава усещане за лекота и въздух. Благодарение на съвременната архитектура на къщата, кухнята разполага с директен достъп, както и от входното антре. Тя е П-образна, светла и разполага с хладилник, котлони, абсорбатор, вградена фурна и съдомиална, коридор, отделна баня и тоалетна и прекрасна веранда. Функционално разпределение, което работи в ежедневието. Етажът на личното пространство. 3 самостоятелни спални, 2 от които с излъз на слънчева тераса, а всяка със собствено усещане за спокойствие и уединение. Етажът разполага също така с просторен дрешек, както и баня с тоалетна. Не е просто за да служат, а да носят комфорт. А на последния етаж, благодарение на феноменалната гледка, къщата променя ритъма си. Просторна покривна тераса с южно изложение и панорамни гледки към планината. Бар и компактен хол, място за летни вечери, разговори и време с приятели под звездно небе. Интегрирана сауна, детайл, който превръща този етаж в целогодишен оазис. Разгънатата застроена площ на къщата е 400 квадратни метра, а отоплението е предвидено на газова инсталация и електричество, а за уютните вечери – камина. Това не е просто къща, това е дом, който се разгръща нагоре. От практичното, през споделеното и до мястото, в което можеш да останеш насаме със себе си. Аз съм Ивелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека превърнем тази къща в следващата глава на вашата история.